Какво включва мандата на един младежки делегат? Преди участието си на Общото събрание в Ню Йорк, младежкият делегат трябва да популяризира стратегията на ООН за младежта в страната. Той трябва да направи обширно проучване на актуалните проблеми на младите хора в страната, посещавайки редица младежки събития, презентации и дискусии. На базата на резултатите, младежкият делегат трябва да подготви официално изказване, за което да представи на Общото събрание на ООН. По време на Общото събрание в Ню Йорк, младежкият делегат представя своето официално изказване пред трети комитет, участва в преговори, както и в писането на резолюцията на младежта. Също така координира позицията си с младежките делегати от други страни и с тях организира редица младежки събития. След връщането си в България, младежкият делегат трябва да популяризира взетите решения на Общото събрание, както и своята работа там. Той организира разнообразни събития, на които се среща с млади хора и служи като мост между младежта и институциите. Също така той се включва в следващата селекционна кампания за избор на нови младежки делегати. Мандата на младежкия делегат включва официално изказване пред Общото събрание на Организацията на Обединените нации, което представя мнението на младите хора по актуални теми на местно равнище. В работата си младежкият делегат взима участие в формални и неформални преговори и работи за изграждането на обща позиция за младежта, в резултат на което се формира резолюция на ООН за младежта. С цел популяризиране на програмата за ООН за младежта и актуални младежки проблеми и тематика се организират различни събития, конференции, кръгли маси. По време на моя мандат имах възможността да организирам няколко събития в Ню Йорк, които да популяризират младежката тематика. Първото от тях беше панелна дискусия с експерти от ЮНЕСКО, Алианса на цивилизациите и програмата на ООН за младежта, както и младежки делегати от различни страни. Темата на панелната дискусия беше Международната година на младежта, диалог и взаимно разбирателство. Другото събитие беше насочено към представянето на актуални проблеми на младежта от България, представено чрез изложба с снимки от конкурса за младежки делегат през 2010 година. Темата на резолюцията, която беше приета на 66-та редовна сесия на Общото събрание на ООН тази година в Ню Йорк, се фокусираше върху влиянието на икономическите кризи върху младежта в световен мащаб. В тази връзка, една от основните теми, която бе обсъждана на срещи на различни нива, сред младежките делегати, представители на страните членки в Ню Йорк, както и на различните организирани от тях странични събития, бе именно нарастващата безработица сред младежите в света. Една от основните цели на тази годишният мандат на младежките делегати е да продължим да бъдем тези посредници на отворен диалог между мнението на младежите в нашето общество по отношение на основните проблеми, които засягат младежта в страната, между представители на младежки организации и между релевантните институции в България, които имат отношение по проблемите на младежта. Приоритетните области за младежта в България тази година са безработица, образование и младежко участие. Като младежки делегати, за нас е много важно да се срещаме с младите хора и да чуем тяхните идеи, мнения и проблеми. Затова ние често присъстваме на мероприятия, организирани от младите хора и младежки организации. Шансът да адресираме проблемите на младите хора на глобално ниво беше вдъхновяващ за нас. Заедно с другите младежки делегати, ние работихме за да подобрим положението на младите хора по целия свят, защото и най-малката стъпка е от огромно значение.